Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е сряда, 8 ноември 2017 година. 8 ноември. Няма да си говорим за Великата октомврийска социалистическа революция. Днес обаче е Архангелов ден и аз искам да честитя празника на всички, които именици в днешния ден. Днес е и ден на българската полиция. Да са живи и здрави, по-малко корупция да има там и повече съвестно изпълнение на задачата, както се полага на една национална отговорна полиция. И като стана дума за национална отговорна, темата ни днес ще бъде България и българите в чужбина. А мой гост е господин Петър Харалампиев, председател на Държавната агенция за българите в чужбина. Добър вечер, господин Харалампиев. Добър вечер на вас и на вашите зрители. И така, България и българите в чужбина. Преди да започнем разговора, искам да ви съобщя какъв ще бъде въпросът в традиционната ни SMS-анкета. Както знаете, всяка вечер обявяваме един такъв въпрос, на който вие можете да отговорите, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. И въпросът тази вечер е, според вас, трябва ли България, държавата България, да издава на етническите българи, които са обаче от чужбина, не са български граждани, такива като общностите ни, примерно в Украина, просто пояснявам, или в Бесарабия, в Молдова, Румъния, Банат и така нататък, и така нататък, Сърбия, Македония. Та трябва ли да издава на тези традиционни етнически, български етнически общности, България да издава документи за по-дълго пребиваване на територията на България. Документи, които им дават право не само да учат тук, но дори и да бъдат наемани на работа тук. Това е по модела на те наречената зелена карта. Зелена карта, но не американската лотария, ами зелена карта, която въведоха някои европейски страни, например Полша въведе зелена карта и затова зелена или синя карта, не, няма да е синя карта, зелена карта ще бъде въпроса, да не го объркаме с европейската синя карта. Полша, например, има такъв опит. Унгария също, но полският е много близък до варианта, който аз ви говоря. Те издадоха такива документи на стотици хиляди хора от полски произход. Сега, кои от тях са точно полски, кои са от украинско-католически е друга тема, но такива документи, които им дават право да отидат в Полша, да учат полски, да следват в полски висши учебни заведения, да работят там, а не да им се издават постоянно визи, тъй като те са украински граждани, примерно, или пък руски граждани, не да им се издават постоянно визи с някакъв кратък период, да ги разкарват хората, да им създават затруднения, ако докато учат, да кажем, почнат да работят или дори да не учат, започнат да работят. Ще помоля колегите обаче да сменят въпроса да не е синя карта, а да е зелена карта, защото синя карта е малко по-друг термин. Той е термин от европейското право. Това е тъй наречената зелена карта, е документ, който не ти дава българско гражданство, но ти признава български етнически произход и ти дава право дългосрочно да пребиваваш на територията на страната и да работиш и да учиш в нея. Тоест, отнасяш се към тези хора не точно като с чуженци, а като с наши сънародници, които обаче са по исторически причини родени в чужбина и живеят в български общности в чужбина. Това е пояснението за този въпрос. Позволих си малко по-дълго обяснение, господин Харалампиев. Значи с вас след мъничко ще поговорим и за тая условно наречена зелена карта. Защото се има такава идея и се подготвя, не знам докъде е стигнал вече, такъв законопроект от страна на Обединение патриоти. Ами, значи там усата... Не знам сега ли да открием тази тема или после... Ами, знаете ли какво? Хайде, те започнахме. Нека да продължим по темата. Нека да продължим, защото интереса за по другите. Говорим за общностите на чужбина. Тази тема е доста така от дълго време обсъждаме. Ние от агенцията, включително и нашите депутати от Обединени патриоти, включително и с вице-премиера Симеонов, както тази идея е обсъждана и с представителите на
Министерство на труда и социалната политика, със съответно служба миграция към вътрешното ведомство, със специалните служби, тъй като очевидно е, даже очевадно бих го нарекал, че българските граждани, българите, които живеят зад граница, основно в нашите традиционни общности, а и много от тези, които са емигрирали след Втората световна война, които нямат българско гражданство, но са българи по произход, бавно и трудно получават българско гражданство. Много от тях обаче имат възможности добро образование или пък желание да учат тук и с третирането им като чужденци, те се сблъскват с проблеми, които примерно би се сблъскал един човек, да кажем, от Конго. Е, бива ли ние да се отнасяме към българите от Македония, Молдова, Бесарабия, които не послужават там? Не. Ако питате мене, не бива. Не бива, е ясно, да, риторично. Еми, не мога да се отнасяме като, нали, по този начин с тях. И затова искаме да въведем такъв подобен модел, който вече е признат в Европа в няколко държави. Полша, Унгария, подобен режим в Ирландия. Неща по подобен ред се правят в Словакия, Чехия. В Австрия вече дори мислят да върват по този път новият премиер, който ще бъде Курц, който е личен мой приятел. В същата така теза развиват, в предизборните си дебати развиха и тази теза за карта на австриеца. Какво представлява тази карта? Тази карта подготвя се един законопроект, който се съгласува, пуснат е в момента за съгласуване между всичките ведомства и ще бъде внесен от нашите депутати, от Обединени патриоти. Тази карта дава възможност на българина Държавната агенция да установи неговият произход и на базата на това той да получи правото да учи в България, да следва в България, да работи в България и да се отнасят с него в България като българин, да полските права като българин в България. Без да е необходимо да се чака изваждане на българско гражданство и да се мина през хиляди мъки, хиляди пъти вадане на визи, разправи и всякакъв друг тип неща, свързани с административни трудности, с които би се спречил всеки един гражданин на света, който не е българин. Така, сега това обаче, надявам се, не означава, че се отказвате от вашата идея, която защитавахте години, години, много години преди да станете сега председател на ДАПЧ, Държавната агенция за българите в чужбина, да се улесни процедурата по издаване на българско гражданство. Да, това са две различни процедури. И да се премахнат редица от бюрократичните пречки, да не говорим за посредниците. Точно така, точно така, разбира се. Значи, това са две различни. Значи, картата, тя се дава на базата на това, на тези лица, които желаят да учат, работят, развиват се или живеят в България. Това е основанието. Докато българското гражданство то дава съвсем други права. То дава много повече и много по-различни права. И нашия стремеж за облекчаването на процедурата за даване на българско гражданство за българите по произход, ние ще продължим да го развиваме. Само че можем да кажем, че в много държави има забрана и дори, хайде да не казваме преследване, но много лошо отношение към тези, които имат двойно гражданство. И тези българи в тези държави... А има и страни, в които просто не се разрешават. Категорично... Тоест, ако човекът, там му е все пак семейството, близките, роднините, ако получи българско гражданство, той трябва да се отнася гражданството на съответната страна. Там се отнасят като към чужденец. Точно така. И тогава, нали, става вече една много сериозна колизия. Примерно, Украйна е една такава държава. Украйна е държава, която... В Русия, впрочем, въпреки че го има като възможност, също има трудности. В Русия са много трудностите. Значи в Русия... А ние там също имаме не само Украйна. Имаме немалко общност. Значи, да. Имаме доста българи, които са, живеят на територията в Русия, не само в големите градове, а и примерно в различни други области на Русия. Не само там, в Казахстан и в други държави. Аз тук трябва да кажа, не знам дали всички наши зрители знаят, но се оказа, че българската общност Казахстан попаднала там по редица причини. Една от част от тези причини е изселването на голяма част от кримските, от таврическите българи на времето, по времето на Сталин в Казахстан. Точно така. Но там се оказа, че българската общност не е изчезнала, както ние мислехме. А си има хиляди българи, да, които се чувстват, значи, българи. В Казахстан, в Узбекистан, в Таджикистан. Узбекистан, главно в района на Ташкент. Да, в Ташкент, значи в тези райони има българи. В Монголия, в Китай са по-малко, но тия хора, те са си вече традиционно няколко поколения. Тези хора са наши сънародници и в тези държави повечето режимите са такива, че там не се позволява двойно гражданство. Законът го забранява и дори може да има съответни санкции и преследвания.
Е, ние с тези хора не мога да се отречеме да кажем, вие не сте българи, понеже не може никога да придобиете българско гражданство. Друг е въпросът, че някои от тях биха могли също да се възползват от режима за получаване на българско гражданство, но тогава сами ще си носят последиците вече за какво ще се случва. Но е, точно човек тази... трайно решил да се преселя в България, там примерно да. Семейството си. Тогава е друго. Но тази карта на българи не позволява на тези хора да дойдат в своята родина, матерната родина на техните предци, да научат добре български език, да се запознаят с българските традиции и култура, да се ограмотят техните деца, да получат образование тук и пак могат да се върнат да живеят в тяхната си общност. Или пък да отидат някъде друга да живеят. Тези хора са свободни хора и те трябва да могат да достигнат българската култура. Ние не можем с лека ръка да захвърлиме десетки хиляди и стотици хиляди българи, които живеят зад граница, само за това, защото нямат българско гражданство и да се отнасяме с тях или да се правим, че не съществуват. По времето на тоталитарната държава България, която беше, се правехме, нали, държавата официално се правеше, че такива хора не съществуват. Това бяха да, дори милиони хора, мога да кажем, като включим българите в Македония, в Украина, Молдова, Румъния, Русия, Северна Гърция, всъщност, Казахстан, Карлан, така нататък. Някъде в края на 70-те, особено през 80-те години, започна да се говори за такива български общности. Но на първо място за Съветския съюз се говореше, да. За Украина и Молдова, Бесарабия. За банатските българи се заговори тогава. Да, лека по лека. Лека по лека. За Македония с половиността започнахме към средата на 80-те години, но аре, това е минала история. Да. Да видим сега. Точно сега. Опитът какво показва? Значи, Унгария въвежда различен механизъм, но все пак подобен. Подобен Полша, механизъм, да. В Полша е най-близкият подобен механизъм. Най-близкият модел. Значи, Унгария какво показва опита на Полша, да вземем сега? Да. Много хора ли се възползваха от тая възможност? Ами в Полша... След това започнаха ли примерно да живеят, да работят в Полша? Поискаха ли много от тях полско гражданство? Просто ако малко така... Да, значи тази информация, която имаме е такава. В Полша се оказа, че най-много се възползват сравнително младите хора между 22 и 35 години, да го наречеме. Като най-много са учудващо не тези, които искат да бъдат студенти, а тези, които искат да работят. Те са най-много. Това са младите, образовани, завършили кадри. В един момент Полша се оказа, че започнаха да отиват хора от полско потекло. Това дали е полско, дали не е полско, това е вече полемниче на всеки човек на самоопределение, но хора, които по една или друга форма се възползват този закон и са с съответно добра квалификация, добре подготвени, отидоха в Полша и започнаха да работят. Значи най-много групата работещи. Това не са мони емигранти там от пакистанските планини. Точно така. Това не са с тия хора от Беларус. Най-много от Украина, Беларус, да. Румъния. Също Румъния, в Румъния има. Да. Макар че много интересно. Дори от Румъния хора. Дори от Румъния. От Молдова. Значи в Молдова също се оказа, че има една общност. Доколко и как, които се определят и ги наричат като поляци, защото това са католици. Значи основно католици отиват, които говорят на полски диалекти, да го наречеме. Нали, така го приемат поляците. Ясно не, за какво става. Просто, да не задълбаваме, защото по времето на полската държава, там полско-литовската държава, била, реч посполита, после похваща огромни територии и там наистина има такива смесени етнически общности, които в един период ги определят тук като беларуси, тук като руснаци, тук като поляци, тук като както им, нали? Да. Коя държава ги завладее в момента, но една част от тях се чувстват свързани с Полша. С Полша и те се възползват. Значи, да. За момента може да кажем, че има огромен наплив. В смисъл, наистина дава страхотни позитивни резултати. И тези хора, отивайки да работят в Полша, се забелязват, че си остават в Полша. Не търсят начини толкова да взимане на полско гражданство, а напротив. Установяват се в Полша, почват да работят. Като се установят да работят, викат част от семейството си. Примерно децата почват да учат в Полша. Придобиват съответното образование. И в един момент Полша започва да си решава и демографския проблем. И то го решава с добри, качествени, образовани хора, които могат да допринесат за полската економика и развитие на полската нация. Които освен това се чувстват съпричастни към полската нация. Към полската нация. Да. Също нещо го правят и унгарците. Само че при унгарците там се набляга на езика. Има унгарци, които са забрали своя език. Унгарците се задължават, първо ги обучават на езика и успоредността работят някаква малка работа, която не изискват някакви езикови умения, и след това вече се интегрират в държавата Унгария. Значи ето това са едни държави, които работят много добре с техните диаспори. С нашата карта на българи, на която подготвяме ние, зелена карта за българите, искаме да дадем точно тази възможност. Първо на млади българи да се образоват в България, да развият своя български език и да започнат работа в България, а други пък, които са се образовали, да дойдат в България, да намерят
свое препитание, защото много от тях имат наистина качествено образование и по този начин да допринесат за развитието на българската икономика, българската демография, а и те обичат България и са хора, които могат да градят, да надстройват. Не са хора, които са, примерно, с друг тип мислене, с друг тип култура, които, примерно, идват от Азия или Африка с целта бърза печалба или не знам си какво и после не се интегрират. Това е една условно наречена да. Зелена карта, такъв тип документ. Обаче не е документ за гражданство, т.е. той не им дава правото, както би им дало пълноправното българско, нали? Пълното да. Българско гражданство, а не им дава правото да отидат да работят веднага някъде в Западна. Да, не им дава правото да работят. Не, да. Могат да го не могат да го направят това. Не могат да гласуват. Не могат да гласуват. Значи, тук не могат да обвинят никой за политическа пристрастност. Ето това е. Тези хора идват тук наистина в, по национална линия. Иначе, който е, трайно реши да остане, и сега, да може да се трайно реши да остане, примерно, жени се да. Тук, намери си съпруг или съпруга. Значи, това са вече неща от живота, които всеки един решава да прави. Но пък какво лошо има да някой от тях да остане трайно да живее в България? Напротив, много е добре да остане. Кой да дойде да живее тук? Демографска криза. В тази демографска криза, значи, непрекъснато в момента от нашия югозападен съсед се опитват да ни обявят как наследниците на изселените български граждани, казвам граждани, които живеят в Турция, са българи по произход, което не е така. Те са деца на изселени български или изселили се български граждани и не са българи по произход. Тази карта, която ние правиме, е за българите по произход. И това именно е най-важното нещо. Според нас този закон е един от особено важен закон, който може да бъде и е свързан с националната сигурност, с просперитета на нацията, и ако щете с частично решаване на проблеми, свързани с демографската криза, с икономиката и най-вече даване възможност на тези хора да съхранят своите традиции, много от тях ще се върнат в своите места и ще продължи да се съхранява българското и българщината в целия свят. Защото вече новите тенденции са общностите, които са в света, да се опитват да оцеляват или да се асимилират. Една държава е силна тогава, когато има свои общности в различните държави, които не се асимилират, а запазват своя характер национален, както го правят ирландците. И при тях дори е интересно. Дори да не знаят старо келтския език, да говорят на английски, той се чувства ирландец, той обича Ирландия, той помага на Ирландия и работи за Ирландия. И че те в Ирландия не знаят. Не знаят келтски, да. Старо келтски да. Ирландски език. Говорят си на английски с ирландски там. Да, особености. С особености. Да. Учат го в училищата, не знам дали е задължително, на времето не беше, сега може и да е. Учат го в училищата, за да знаят, нали, за какво да. Става дума, но иначе си говорят вкъщи. Както и да е, Ирландия да. Е друга, да, да. Друг случай. Сега, важно уточнение. Издаването на тези документи, нали не противоречи на... там изискванията и правилата да. На Европейския съюз. Абсолютно, категорично. Защото, нали, знаете, че имаше едни проблеми, когато се говореше за визи, дългосрочни визи, включително за работа, и от Брюксел не казах, чакайте, ама тук внимавайте, защото ще нарушите... Да, значи да. Всичко това нещо, което се прави в пълен синхрон с юристите, както от Министерство на правосъдието, от съответния инспекторат, така и с съответните юристи в съответните различни ведомства, през които минават, които са към да се спазват съответните директиви, в които България се включи и подписала. Да не забравяме, че много от европейските директиви имат препоръчителен характер, а не задължителен. И съответно законопроектът, който се подготвя в момента и се съгласува, е направен така, че да отговаря на всички задължителни разпоредби, които касаят България, а тези, които са с препоръчителен характер, те нямат отношение и не влизат в съприкосновение. Така че този закон, но проект, закон бъдещ, надявам се, той няма никаква колизия с европейските с европейските норми, на които са България е длъжна да спазва като страна член на Европейския съюз. Така че даже за първи път, откакто път, нали, в България има такова принцип, в което участват патриотите, България започва да взима, да подготвя решения, които са стратегически важни за националната сигурност, които са не в противоречие с европейските възможности, а напротив, използваме европейските възможности за защита на нашите национални интереси и развитие на нашата националност и укрепване на българската държавност, образование, култура и духовност. И това става именно поради интереса, желанието, борбата и натискът от страна на Обединените патриоти, които участват в властта.
До каква степен е готов този проект по закон? Знам, че се работи усилено по него, но горе-долу можете ли да се ангажирате или още не можете? Значи мога да кажа, че... Бъде внесен в... Да, значи законът в момента е изготвен в цялост. Разбира се, в момента се правят до изкусорявания на, и напасване на съответните леки стиковки. Смисъл цялостно е разписан и в момента върви на съгласуване в различните ведомства. Колко време ще продължи това, не бих могъл директно да се ангажирам. Оптимист съм, ако ще кажа, че ще стане преди нова година. Много ми се иска да се случи преди нова година. Дали ще се случи обаче е вече въпрос и на законодателната политика, тъй като все пак има гласуване на бюджет. Това е много важно. Има и други много важни гласувания, така че дори да не се толкова бързо придвижи този закон за влизането му в пленарна зала, със сигурност съвсем скоро той ще бъде на дневен ред в парламента и ще видим как плотно усилията на Обединените патриоти, разбира се, в работа с нашите колеги и партньори от ГЕРБ в различните ведомства, като политика на правителството, плюс консултации, които водиме и с президентството в тази насоченост. В смисъл, ние информираме нашите колеги там. Ще покажем, че мога да се прави една национална политика. Политика... Аз това ще ви попитам. Да. Значи, освен управляващата коалиция, дали и други биха се включили, но след като работите с президентството, аз си мисля, че вероятно и други политически сили биха... Надявам се, че биха подкрепили такъв законопроект. Ами да, да се надяваме. Примерно, нали, БСП, колкото да се правят на яростна опозиция, ще бъде нелепо, ако могат да имат свои предложения за някакви промени, но да го отхвърлят тотално. Да, аз мисля, че голяма глупост от смисъл на такъв закон е да се внесе, пък нека в парламента различните представители на групите да внесат своите предложения. Може да имат други интересни предложения, да бъдат обсъдени от народните представители. Това е именно смисъла на добре водената национална политика. И считам, че по тази насока така работиме. Също, по същия начин работиме и закона за българското гражданство. В закона за промените, които ще бъдат предвидени в законите за българското гражданство и съответно в по-специалния закон за българите, живеещи зад граница, също така се правят много сериозни консултации и с президентството, и с представители на различните политически сили, и с представителите на различните ведомства. Държавната агенция си го налага това като метод и начин на работа, откакто аз съм председател по този път вървиме. Вице-премиера, който отговаря за нас, господин Симеонов, по същия начин работиме с него и мога да кажа, че работиме много добре и с институциите, работиме добре и имаме добра комуникация с президентството, въпреки че, нали, те са друг тип институция, но ние държим на добрия диалог. Мога да кажа, че сме постигнали добър диалог и макар и много пъти да имаме по някой път различни мнения и становища, търсиме това, което обединява, за да може да постигнем по-добрите ефекти. Нещата не стават с магическа пръчка, но се надявам и вярвам, че се случват и това е един правилен подход на работа, когато става въпрос наистина за национални интереси. Като един пример на обществена, така, успешна координация и на успешна съвместна работа, както се казва, един пример за това, което пише на Народното събрание, което сега ще стане лозунг на председателството на Европейския съвет от страна България, Съединението прави силата. Такъв добър пример беше признаването на българското малцинство в Албания, което няма и месец по-малко. Стана в албанския парламент, си го гласуваха на първо, на второ четене, вече официално има такова. Така е. Признато българско малцинство в Албания. Там работиха. Ние сме говорили с вас преди месец някъде, още не беше пред законопроекта, но беше минала през правна комисия. Тогава и нещата вървяха към успешен край. Говорили сме, че тук заслуга имат както политици и сегашни управленци, нали, като започнем от министър-председателя, включително от външно министерство. И вие, разбира се, като част от изпълнителната власт и вашата агенция, господин Симеонов и всички останали там, политическите партии, Обединени патриоти, но не само те. Точно така, там се включиха и ГЕРБ, там се включиха и БСП, дори тук трябва да се го призная, примерно евродепутатите на Движението за права и свободи също подкрепиха точно тази акция, да, в Европарламента, когато с специална свой акт Европейския парламент призова Албания да обърне внимание на българското малцинство, да го признае. Това е един добър пример за много сериозна, отговорна национална политика.
изтиковаме представители на различни политически партии и различни институции. А учените, да не забравям, понеже някои се опитаха скандал да направят. Разбира се, учени, фолклористи, творци, хора, които посещаваха и работиха много. Но все пак, нека да кажем, много важно нещо да се знае. Много дълги години различни учени, творци, представители на по-патриотично така организации, отделни политици от отделни политически партии, изключая, разбира се, ВМРО и след това, разбира се, Атака и НФСБ, които винаги са го отстоявали, но говоря за другите, са се опитвали да правят нещо, да говорят, да струват. Истинската истина, обаче, трябва да се признаеме, е, че единствено и след влизането на Обединените патриоти във властта и разписването в официалната правителствена програма, която е обща на ГЕРБ и Обединени патриоти, като приоритет работа Западни Балкани и български общности, благодарение на това нещо се запали искрата и се даде тласъка това нещо да стане възможно на най-високо ниво. Това даде тласъка и на нашите депутати, евродепутати, развърза ръцете на всички и вече на базата на добрия диалог, защото тук не се търсеха да се взимат политически дивиденти, а се търсеше общност. Колегите от БСП и от ДПС, искам да им благодаря, разбира се, проявиха много сериозна ангажираност, включиха се и абсолютно всички заедно показахме, че независимо какво правителство и как е, но може да се постигат такива национални цели. Но нека си го кажем, зародиша беше Обединените патриоти. Защото още в миналия парламент, когато само подкрепихме управлението на ГЕРБ, без да участваме активно в него, първите сериозни натиск по отношение на албанска държава беше направен от депутатите на Обединени патриоти с албанският президент. Те поставиха доста по-остро нещата и на базата на тях вече отделни евродепутати като Андрей Ковачев и така нататък започнаха да разширяват постепенно влиянието, да се разтрупа, да се разширява, да се разширява, докато стигнахме вече, нали, в постепенно, нали, обединихме усилията и ползвахме опита на нашите учени, които са изследвали там нещата, включително. Ето ще кажа Андрей Жалов, който не е някакъв учен, но той е човек, който е родолюбец, който отишъл там и се правиха първите експедиции на пещерняци. И че те направиха първите най-големи контакти с местното население там и буквално това подпомагаха процеса. Това са много, хора... много десетилетия прекъсване на контакти, точно, защото Албания беше тоталитарна държава, попълним за Евер Ходжа. Имаше пък там други, те още ги имат тези причини. Македонизма и югокомунизма. Точно така. Което, ние сега се борихме и с него в Албания. Да, натискаха с... Албания в никакъв случай да не признава това, което хората си казват, че ние сме българи там в този край. Поради простата причина, че става нещо малко странно. Българи има от ляво, българи има от дясно, по средата и никой нямат нищо общо с българите. Да. Нека да кажем, че на територията на Албания македонизма се вихри със страшна сила. И сега продължава. Още не е загинал. Какви ли неопити се правиха да бъде блокирано това, но не успяха, разбира се. Ние можем да се похвалим с исторически пробив в областта, където живеят основно българи християни. Това е областта Мала Преспа с тъй наречения голям Девол, с Корча, Връбник и Мала Преспа, където от десетилетия има признато македонско, така наречено национално малцинство. Там успяхме да събереме доста подписи на пълнолетни граждани над 18 години, които собственоръчно заявиха своя български произход. Това е исторически пробив в македонизма, който няма аналог. Това мога да го заявя, няма аналог. И това нещо отваря очите на техните братовчери, които живеят от другата страна на границата в Македония. Сега въпросът е обаче какво следва от тук нататък, защото има го това признаване. За да не проявявате лично вие, вашите колеги, излишна скромност, да кажа, че имате също лична заслуга за събирането на тази подписка от около, не знам колко станаха, но мисля, че надхвърляха 3000 имена, събрани за месеци нещо. 4000 подписа. 4000 ли станаха? Над 4000 внесени, имахме към 1000 в резерв. Значи, ясно. Над 5000. Значи, за 2 месеца докато течеше още информацията ми, докато течеше още подписката, че бяха надхвърляли 3000, значи вие сте ги докарали до 5000 на практика. Това са хора, подписали с имената си, с личните си данни, граждани на Албания, които заявяват и то без никой да може да ги накара. Напротив, те сами желаят да го направят с помощта на организацията, която вие и ваши хора създадоха. И заявяват, внасят го в албанския парламент с желание да кажат, ето това сме ние. И в Европейския парламент. И в Европейския парламент.
Ние сме албански граждани, ние сме лоялни към Албания, но ние сме българи по произход и искаме да ни признаете като младсенство, както признавате, там още 7 други имаше. Да, да, да. Което също изигра никак немалка роля. В крайна сметка, да, и учени, и журналисти. Аз се сещам сега за имена на хора, които 90-те години са ходили. И просто други активисти имат немалки заслуги, но това все пак накрая е политически акт. И без активно политическо действие от страна на политическите органи на държавата, на българите, на нашата държава, независимо кой е на власт, но това е нашата държава, без тяхното активно действие, то заедно, нали, обединени усилия, без политическо обединение, защото говорихме тук за различни партии, но един Сергей Станишев, когато не веднъж съм критикувал и като премиер, и като лидер на партия и така нататък, но той също лично се включи, нали, малко по-късен етап, но се включи активно, убеждаваше колегите си от ПЕС да гласуват там за въпросната, то не беше точно резолюция, декларация. Декларация, беше, да. Декларация на Европейска парламент. Да, няма и тя. Да, влияние. Разбира се, защото това вече е повод, на който може да се базираме. Да. Тъй, че това е политически акт. Това да кажем, че става въпрос за политически акт, политическо решение. И тук толкова по-нелепи бяха опитите на някои, които на всичкото отгоре те самите не са взимали участие, но се правят защитници за някакви други уж пренебрегнати учени, да произвикат скандал и някаква буря в чаша вода в България. Надявам се, уважаеми зрители, вие да не сте попадали на този изкуствен опит за скандал. Той така спихна се веднага, но се намериха едни такива лица, жалки, дребни, партизирани душици, защото се оказа, че са го направили от дребнава партийна пристрастност, понеже принадлежат към елита на една малка бутикова партийка, която няма, тя пък специално нямаше никаква роля в това. Решили да се заедат, защото не харесвали. Дали патриотите, дали Борисов, какво значение има? Някого не харесвали, решили да се заедат. Комшиите ни имат една много хубава думичка на Юго-Исток, да, по този повод. Тя не вляза и в българските диалекти. В такива случаи казват келеши. Да. Така. Който се е познал, да се обижда и да ме дава под съд. Така. Добре, това с Албания. Да. Накратичко, какво наистина следва вече като работа и на българските институции, а и на агенцията, защото ние тези хора добре хубаво ги признаха, да, за мъсенство, но сега те първа... Сега от тук започват... Знаете, че там ще продължат скандалите. Те вече продължават. Четох статии на там местни... Те са пак местни представители, които обаче свързани на времето с Югославската република Македония, сега вече самостоятелна република Македония, финансиране от тях, реват, крещят, твърдят, че това било едва ли не геноцид. Как ще е геноцид, когато някой иска да бъде признат за младсенство? Ами аз ви кажа какво става сега. От тук насетне какво ще стане. Първо ще се разширят все повече те наречените неделни, съботно-неделни училища, които имаме в Албания. Ще станат повече на брой. Ще се бориме да създаваме подобни такива и в гора, в самата гора и в самото Голубърдо, както ще продължим да работим сега, в Преспа. Гора не е ли отчасти в Косово? Отчасти в Косово. Говорим сега за тази част, да, която е в Албания. Да, ти подчертахте, че имаме проби в районите, които са населени с християни, нали? Да. Но трябва да си го кажем честно, че една по-голямата част от българското младсенство в Албания са мюсюлмани. Не знам, да, колко процента са точно, да, но са над 50%. Над 50% са. А там е интересно, че има много, които не са толкова религиозни, дори не се, особено живеещи в големите градове. За Албания, да. Да, те са по-скоро се определят като българи. Не залагат толкова на, да, на религиите. Да. Особено пък големите градове, където се живеят смесени бракове. Примерно говорим Тирана, Елбасан, там вече нещата са тотално различни. Но това, което ще направим, ще има повече събот-неделно училища. Друго. Живот и здраве, полагам усилия да се направи и българско училище в Албания. Най-вероятно в Тирана. Ще се опитаме да направим филиал или клон, който да работи с българските висши учебни заведения. Може би ще бъде към
Албанска, ще развидим точно дали може би да ще бъде към Албански университет Тиран или как ще го направим, но има вече и такива мисли, тъй като се оказа, че голяма част от българите в Албания са с много високо образование, с много, завършили така и на Запад, и в България, и хора с наистина много високо академично ниво. От елита на албанската нация. От елита на албанската нация, да, да. Българи, които също така са запазили своето съзнание. На следващото место, освен работата по отношение на запазване на език, ще се засилва все повече работата по запазване и развиване на традициите и фолклора. Освен тези жизнеутвърждаващи неща, които са присъщи за всеки един българин и българските празници, това, което ще се случи и ще се насърчава, е българите, които вземат съответното елитно или така средно ниво в Албания и са един гръбнак, който в различни области стъпило, тези българи ще бъдат моста, в който да изгради по-бързото присъединяване на Албания към Европейския съюз. И тук вече говорим за нещо много интересно. България от една страна като държава декларира своята готовност, протяга ръка и ще помогне. Тъй като е минала по този път, минала по пречките, доста трънливия път към Европейския съюз. Този нас опит ние сме готови да го предадем на Албания. И именно нашите българи, които живеят оттам, те ще са тези проводници, които ще бъдат връзката за това да се случи по най-добрия начин, най-правилния начин, най-изгодно и за България, и за Албания, и за Европа. България става един реален фактор за европеизирането, да го наречем, или за влизането в по нов начин и по нов път в Европейския съюз на държави като Албания. Това ще стане живот и здраве с Македония, това ще стане живот и здраве с Сърбия, с източас, с Украина и Молдова. Само да знаете, че влезе в парламента. Сега не знам точно кога ще гледа декларацията. Не обърна внимание дали има в, тоест, в дневния ред на парламента за тази седмица. Не проверих, но знам, че мина през Министерския съвет и влезе. Декларацията са добросъседство и приятелство между Македония и България. Македония и България, Македония, да. Това предстои да бъде ратифицирано от нашия парламент, ще бъде ратифицирано и от македонския парламент. Това мисля, че вече е сигурно и за двата парламента. Да. За нашия бяхме сигурни, за македонския много зависеше от резултатите от изборите, но вече там изборите сигурни. Са така, че, катастрофални. Като за... давам примера с Албания, този пример ще се следва вече и с другите държави, с които ще работим. Примерно Косово. Ами в Косово също живее най-малка българска общност. Оттам се оказа, че много от нашите българи също са на сериозни позиции в Косово. Или пък от Косово са се преселили в други държави и живеят там и имат сериозен бизнес. Е, нашите малцинствени групи в Косово, в Сърбия, в Молдова, в Украина, за Македония не говорим за малцинствени групи, говорим за българи. Така да. По разбираеми причини. Така че тези групи, те ще са ядрото, което ще помогнат наистина за един нов европейски подход, който да бъде полезен за всички тези страни и за България. България става постепенно естествен лидер в това отношение да подпомага, улеснява, модерира, както се нарича, пътя на влизането на тези държави в Европейския съюз. И това става именно благодарение първо на стабилността, която се случва тук в управлението, на базата на това, че Обединени патриоти и ГЕРБ твърдо отстояват и се борят за да има една икономическа и социална поне някаква стабилност и дори икономически растеж. Второ, активната външна политика, благодарение на новите приоритети на правителството, които позволяват България вече да бъде доста по-сериозен играч. Не само в Югоизтока на Европа, а въобще какво в Европа. Какво ще отговорите на хора, които веднага биха ви възразили? Абе, какво зависи от България? Те, каквото и да прави България, решенията се взимат на световно ниво от големите играчи. Ами, Вашингтон, взимат... Пекин, Москва, да, а пък на европейско ниво се взимат в Брюксел и съответно в Берлин и Париж, не София. Да, ще му говоря това, което прави, примерно, да видят какво прави Виктор Орбан, една малка държавичка, да видят какво прави и какво ще прави сега първа Курц в Австрия. Австрия, нали, тя е в центъра, сърцето на Европа, Австро-Унгария, Виена, това е едва ли не. Да, бе, тя по територия е по-малко от България, да. По население е вече малко надхвърля България. Малко България, но примерно на Австрия ще върви по български модел. Курц върви към политика, към коалиция с националистите и там ще бъде повторен български модел. В Чехия се очаква нещо подобно. В Чехия се очаква нещо подобно. В Полша вече е така отдавна. В смисъл, управляващите в Полша, те са консерватори и националисти, които са се обединили заедно. И те, то модел, който е полския, де-факто е българския модел. Значи, в едни държави, които са нищо общо нямат, ни с Германия, ни с Франция, ни с Италия, никпа с Москва и с Пекин или Штатите, тези държавички малки започват да си постигат целичките. Е,
България започва да се ориентира към такъв тип политик. Трудно, не бързо, бавно, но това е неизбежният път. Австрия върви към все по-голямо сближаване с тъгнаречната Вишеградска четворка. България върви натам. Аз го виждам, че с времето естествено тези държави от Вишеградската четворка, плюс Австрия, плюс Словения, може би ще се приключи там, България, може би Румъния и Хърватска. Това ще бъде един гръбнак. В различни степени със сигурност ще има такова да, сътрудничество. Това ще бъде един гръбнак. Не се покриват 100% интересите, но за много неща ще има сътрудничество. Но това ще бъде сигурно, нов тип гръбнак на Европа. Европа вече ще бъде мислена и тя ще се мисли в друг план. Разлома между Източна и Западна Европа, той е свързан с културологично развитие, но и с развитие на това, че там има чудовищни мигрантски общности, които трудно се развиват. Докато в източните държави, да го наречем, е по-различно. Тук се залага на това да се връщат хора от техните диаспори. Това става и в Полша, това го правят в Унгария, това го правят в Румъния. Не сме удобни. Тоест, ние това не можем да диктуваме политиката или да, се налагаме за нашата, да. Силово или с мека сила, дори ако щете. Както, защото Германия действаше с мека сила, нали, когато Танте Меркел рече Велкомен за бите, отворете вратите и всички се върнаха. Тя не е пратила танкове. Да. Но действа с икономическите лостове и с другите. Точно така. Ние можем да не налагаме своята воля върху Европейския съюз, но можем да защитим своите права, ако не 100%, то не малък процент. Точно така е. Само, че трябва да ги защитаваме, а не да казваме постоянно yes, yes. Да. Yes-мените вече, нали, yes-менките, като куле, нали, да ни споменаме името. Yes-менката за мен на сладка работа в Брюксел, да е жива. Значи, когато трябва, може да казваме да, когато може, ще казваме не. И друго, което е видно. Видно е, че Европейският съюз дава такива механизми, които, ако нашето дипломация, а тя виждаме, че се почва да се учи вече и да ги използва, особено по страните, които се стремат за влизане в Европейския съюз, ни отваря много врати. Ето сега защо къде ще видим ползата от това нещо. Господин, ние трябва да го използваме това. Аз обаче имам въпроси, тъй като напред на времето. Да. Няма да можем да изговорим всичко, но ще направим въпроси, подобно и така. Свързани точно с това, което говорите сега. Ролята на България като някакъв посредник и дори помощник на редица страни за така, сближаване, после интеграция, влизане в Европейския съюз. Там обаче има, все още има проблеми. Неотдавна имаше много сериозен така, напрегнат разговор с една Украина, да речем. Да. По повод българското младсенство там. И по-точно езика и обучението на български език. Сега, Украина имаше и продължава да има още по-остър разговор на тая тема с една Унгария, да кажем, с една Румъния и участи с Полша. Но имаше проблеми с България. Има да. Още един въпрос, да кажем. Съседа нам Сърбия. Сега, хубаво, добре, сърбите са ни комши. Имаме както доста историческа близост и общи неща, така е много тежки исторически спомени между двата народа. Но там има българско младсенство, което си иска своето. Точно. Вие бяхте там, знаем за проблемите миналия път. И с вас съм говорил, и с господин Симеонов да. Също. Но ето го, има го това нещо. Въпросът е каква политика водим ние като държава, пак говоря. Да, да, разбира се, Обединените патриоти и ГЕРБ са управляващи в момента. Те водят, както се казва, политиката. И аз се радвам, че заради това участие на Обединените патриоти политиката очевидно се променя в тази посока. Но е по-важно да запазим тази обща насока без значение в бъдеще, кой ще след бъде, 5 да, мандата, да, или да. След 3 мандата, или след 10, кой ще бъде. Тоест, каква политика би трябвало да водят българската държава, българските институции, българските държавници? И какво се прави в момента? Което да, значи това, което може да кажем и да видим е, че забелязва се, че в това последното управление, което е много активна външна политика взема България. Можем да кажем, че макар и трудно, в последните години от прехода, независимо какво правителство идваше, до някъде по отношение на външната политика се опитваше да има някаква приемственост. Забелязваха се такива модели в България и най-вече се забелязваше едно сътрудничество в Европейския парламент, което се видя и това, което случи в Румъния.
Ако продължава това нещо, което сега се случва, да се утвърждава и да се виждат ползите за България и ползите за съответните други наши съседи, включително и за Европейския съюз, това вече ще се установи като една практика. Ако това сегашното управление, този модел го доразвие, това нещо, естествено, който и да дойде следващ на власт, той ще иска да върви по този път, защото това е пътя на успеха. Никой не иска да се откаже от успеха. Напротив, ще си приписват други някои заслуги. Нека си приписват. Това е начинът. Трябва да правим каквото е необходимо, пък да става каквото ще е. И сега конкретно тази политика. Ясно, да. Конкретно. Украина. Украина. В Украина това, което успяхме училище. Да направим, съвсем скоро бях заедно с българския министър на образованието в Украина, на среща с министъра на образованието на Украина, с техните екипи, където се постигнаха на база, след базата на много сериозни разговори, много така задълбочени анализи с експерти, специалисти. Успяхме да убедим украинската страна да дадат възможност за максимално прилагане на новия закон и за гарантиране на изучаването на български език. Включително се подготвя едно документ, меморандум да го наречем, който ще бъде подписан в България от министърът на образованието на Украина и министърът на образованието на България. Съответно това ще бъде ратифицирано от българското правителство. На базата на който документ вече чисто черно на бяло ще бъдат защитени тези възможности. Българите в Украина, не само в Бесарабия се бориме ние, а и в Запорожието, в Таврия и в другите неща, от първи до четвърти клас да могат да учат на български език свободно, а след това да продължат своето образование и до 12-ти клас, като българската страна ще се ангажира да подсигури съответно допълнителен брой учители, да направи специални програми за обучаване на кадри. В смисъл, доста сериозно стъпихме и показваме, че може да градиме и когато наистина имаме доста трудности, които са от един или друг характер, както беше техния закон. Но това става с диалог, пак става с едно сериозно разбирателство и искам тук да благодаря за така активната позиция на министъра на образованието, който да кажа на 100% възприе всички предложения, които от Държавната агенция и съответно от Обединените патриоти бяхме развили. На базата на тях и на неговата експертиза, на неговото министерство, съумяхме с единна обща позиция, която, между другото, се споделя и от президентството на България. В смисъл, тук България пак беше единна. И тази единна позиция беше представена на Украина. Искам да благодаря и на Антон Кисей, на Асоциация на българите в Украина, които бяха пък още по-железни и твърди в разговорите и участваха и подпомогнаха. И ето как пак тази политика дава видими резултати. Когато играем единни, когато го правим така, че да го правим с нашата общност, без да накърняваме в никакъв случай интереса на съответната държава. Сега няма да не остане време да говорим за детайли, наречените нови общности. Uh-huh. Аз на тема обаче специално новите общности, т.е. това са новите мигранти, не тези историческите, които преди много десетилетия или столетия дори са напуснали България. Ви предлагам да направим едно отделно предаване. Разбира се, не веднага, може би декември, някъде около средата. Конкретно вече с различни европейски страни, с примерите там, с Зад океана, да, спецификата, да, защото има много неща, които могат да се кажат. Преди да включим телефоните, тъй като ни остават по-малко от 10 минути, 2-3 изречения за Сърбия. Там имаше проблеми и то не толкова, защото се оказа, че централните власти вече не правят толкова големи пречки, да, както на времето, на разрешавата, да, практика, но на места има проблем. Не, да, достигат учители, не достигат средства. Има конфликт самите български, да, общности там. Точно така. Там проблемът е наслагван с годините, но с визитата, на която бяха с вице-премиера Симеонов, поставихме на ново начало. За първи път в новата история на Сърбия и България събрахме представители на абсолютно всички български общности, които бяха на кръгла маса, отворена за всички медии от целия свят. И лично кметът, градоначалникът на Цариброд, седеше до мене, до него беше вице-премиера Симеонов и той водеше тази кръгла маса. Това е без прецедент в историята на Сърбия. Без прецедент в историята на Сърбия става, примерно, техен вице-премиер и казва: дали ще го наричате Цариброд или Димитровград, това е ваше право. Без прецедент в историята на Сърбия. Без прецедент в историята на Сърбия и на България готови са да се работи по абсолютно всички инфраструктурни и така нататък проекти. Това, което ние трябва да направим, е
В Босилеград продължава да къкри един страхотен проблем. Кметът в Босилеград е ретрограден човек и с неговата кохорта от хора, които работят, те живеят с едно друго стерно. Сърбите се оплакат от него. Изгонява пак някакви бизнесмени. Самите сърби се оплакат. Да. Значи проблема там трябва и трябва и нашите хора в Босилеград малко и те да рипнат повече. България, господин Симеонов, много остро постави проблемите в присъствието на техния вице-премиер. След това те ще бъдат развити, но имаме твърдата позиция в България. Вижда се, че България в момента има много твърда позиция. Искам да благодаря и на нашия посланник Радко Влайков. Работи. Там показваме по отношение на Сърбия, правиме пък пълен синхрон. Значи Албания, Сърбия и Украина показваме пълен синхрон между дипломати, изпълнителна власт, вице-премиер, Държавна агенция на Бърз чужбина и добро сътрудничество с президентството. Плюс парламента. Показваме такъв синхрон, който дава видими резултати. В Сърбия преустановихме възможностите в Босилеград да се съсипват всичко, което правеше кмета. И в момента го прави българска държава, си възвърна своите неща по отношение и на децата, студентите, и на гражданството българското, и на удостоверенията за происход. Но все пак то още е кмет, все пак се създават проблеми и борбата тепърва ще предстои. Но пътя е трасиран добре. По този път се върви добре. Просто България трябва да бъде твърда, когато стоява позиции, трябва да използва всички европейски механизми, които ни полагат, защото другите държави няма шанс. Самички. Добре, сега даже ви предлагам, аз сега ще ви дам и листи химикал, да съберем 3-4 въпроса, за да колко ще успея. Дай да отговорите на публика. Първият зрител, знаете правилата. Знаете правилата, казвате кой сте, откъде се обаждате и въпрос към госта. Точно така. Господин Иванов, здравейте. Здравейте. Николов, обаждам се от Белгия. Въпросът? Добър вечер на вашия уважаван гост. Добър вечер. Значи, аз благодаря на госта, който разказва за всичката упорита работа, която вършат за всички наши сънародници, пръснати из Азия и с Европа. Но много е важно да се отдели малко време и от тяхна страна, за да научат какви са проблемите на българите, живеещи в Молдова, в Украина и работещи в български фирми, каквато съм и аз. И те в нашата фирма работят вече доста години, ето аз съм 10 години тук. И имат проблеми хората и няма кой да им помогне. Добре, добре, благодаря. Защото има от много моменти, в които тях не ги тълкуват като българи. Като нас равноправни. И казват, ние сме на много по-ниско стъпало от вас по отношение на заплащане, а вършим една и съща работа. Много е важно това да се отбележи и в транспортното министерство, и в Министерството на финансите. Добре. Освен това, трябва да се разгласи на тези хора, че те ползват всички облаги в нашата държава, защото са с български трудови договори. Те ползват услугите на НОИ, санаториуми, какво ли не, здравеопазване, всичко трябва да им се каже, защото те не знаят. Добре, благодаря ви. Благодаря ви много за обаждането. Записахте се го, нали? Интересен въпрос постави нашия зрител. Оказва се, че в неговата фирма работят такива българи, нали, които от историческите ни общности. Втория зрител, добър вечер. Добър вечер. Здравейте, чакам да се представите и да зададете въпрос към госта. Ами, казвам се господин Силев и съм представител на частна фирма, която имам взаимодействие с Украина. Слушам ви. Искам да задам въпрос към госта в студиото. Има ли си на идея с този договор, който го направиха с Украина, колко от транспортните фирми страдаме с новото право на уседналост? С новото право на? Уседналост. Да, което те го сключиха с Украина и за кое изобщо стана, защото по регламент на Европейския съюз и на Световната организация ЕТ-3, правото на уседналост е 90 дни непрекъснат престой. А всички транспортни фирми, всички шофьори ги таксуват, като изборуват работното време, разбирате ли? Дата до дата, вход и сход. И до сега сме над 400 човека, които сме лишени от право на достъп до Украина. И то е след 25 август. Това нещо, някаква връзка с тази идея на Макрон ли беше, или? Точно. Значи ти направиха някаква отстъпка за нашите българи, които са там на територията, а всички транспортни фирми удариха с това нещо.
Ясно, добре. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за въпроса. Не знам дали господин Каралампев ще може да ви отговори, защото е много специфичен. Някъде, да. Но още един зрител, добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер на вашия гост, Станимир Гелиматев от Ивайлоград. Защо нищо все още не се прави от постол за българите в западните покрайнини? Не казвам, че Обединените патриоти правят доста, но трябва много сериозно да се постави въпроса за правата на нашето малцинство в западните покрайнини, до кога ще бъдат тормозени от сръбските власти и най-важното, което е да бъде там разрешено да се носят нали, български книги, български учебници, защото много пъти сме имали случаи, когато искаме да занесем дарение, биваме спирани от сръбските власти. Всичко добро. Добре, благодаря ви. Значи, това беше последния зрител, просто ми напред на времето. Три минутки имаме. Окей, само... добре. По отношение на човека, който беше от Белгия, много интересен въпрос. Наистина, част от българите от Украина и Молдова, които са получили българско гражданство, работят също в други държави. Значи, казва се естествено, аз понеже той е зрител, който се обажда сравнително редовно, когато успее да се включи. Той работи в транспорта, фирма българска. Там в нея работят освен българи, очевидно, т.е. българи, наши граждани. Да, от и българи от, да. От Молдова и от Украина. И той това разказва, че хората се оплакват, че и правата им не винаги са защитени. Ами оплакват се, защото наистина, за съжаление, трябва и българският работодател малко да бъде по-активен и да наистина да ги третира еднакво. Първо. Второ, когато те не са добили още българско гражданство, в очите на чужденците в Европа, те наистина не са българи. Това е така, за съжаление. Но именно сега искаме да направим тази карта на българина. Тая карта на българина вече, всеки един работодател, той ще знае и то човек ще го третира нормално като българин. Това е първо. Да, второ. Ще знае, че подлежи на санкция, ако не го прави. Да. Има възможност за такива хора, които работят като шофьори в България, след като вече са трайно оседнали в България и работят тук, да могат да бъдат ползвани за по-дълги курсове. Сега, вече за над 90 дни и така нататък е друга темата, но за по-кратки курсове няма проблем те да бъдат ползвани по работа, съответно като са нети и си живеят в България с съответния престой и така нататък. Това е също една голяма възможност. Разбира се, ние ще водим по-активна политика по отношение на българските работодатели, с работодателските организации. ДАБ, че имаме няколко срещи и с КРИП и с другите, в които да провеждаме разяснителна кампания там, така че да могат максимално да се защитат правата на българите. Имаме идея да се направи един специален център, да го наречем, за координация и за подпомагане на външните българи, връщайки се в България, какво да ми случва в България, да могат да получават данни, умения и така нататък. Това е една идея, която ще развиеме в бъдещето. На господин Филев за частната фирма с Украина, с правото на отседналост, значи не съм запознат в детайли точно с това, което се предлагаше от Макрон и какво се е подписа, но това, което знаме, че максимално ще се опитаме в тая насока да бъдат минимизирани всички негативни последици. В момента това се коментира вече на ниво Министерство на транспорт. Ние сме уведомени за това, информирани и се надяваме да се направят промяни такива, защото да бъдат защитени правата на българите там. По отношение на Ивайлоград, господина, който зададе въпрос за западните покрайнини, аз не влезах в темата, само ще кажа това, че наистина ще поставим по-сериозно въпроса на... трябва да бъде поставен въпроса за митничарите в Сърбия, които да могат да пускат спокойно и гражданите да си прекарват книги. Не само аз да минавам с служебната кола на ДАБ, с служебния паспорт или вице-премьера да минава с неговата кола да носиме книги, а всеки един нормален българин да може да занася книги. Мисля, че тук ще имаме така разбиране, но трябва да има по-голяма активност. Не е ли отменена официална цензурата в Сърбия? Те като е отменена официално, но те се спазват. Да, значи и това го има в Сърбия. Продължават на цара дава, падара не дава. Тук трябва да бъдат по-активни, както нашите българи от България да си над правата, така може би трябва да се обърнем ние с... Трябва да помислим как, но да ангажираме нашите дипломати в Белград по добър начин да го направят, външно министерство. От тук, мисля, че това с господин Симеонов може да си коментира, за да могат наистина тези европейски разпоредби, които вече са гласувани в Сърбия, да почнат да се прилагат реално, а пък нашите представители, които са на българското мисло, там ще ни информират какво и как случва. Но пък трябва и гражданите от България да ни информират, ако имат пречки. Защото ако те не ни информират, как да разберем за тези процеси? Ясно. Добре. Благодаря. Благодаря много за гостуването в това предаване. Аз само поглеждам да видя тук на компютъра да
покажем последният резултат. 81% отговарят с да и 19% само отговарят с не. По въпроса за тая идея за въвеждането на тъй наречената зелена карта за етнически българи, но чужди граждани. Мой гост беше Петър Харлампиев, председател на Държавната агенция за българите в чужбина и в края на предаването той е по ангажимента някъде след около месец да гостува отново и вече конкретно темата ни да бъде съсредоточена върху новите мигрантски общности. Знаете, над 1 милион души се изнесоха от 80-те години до ден днешен. Важен проблем, важна общност, а там има много, много интересни процеси, които се развиват. И аз си мисля, че българската държава не бива да се прави, че не ги забелязва, както беше през последните... Айде, допреди няколко години, да го кажа. Хайде, да не казвам голяма дума, да не обиди някого, но допреди няколко години българската държава много малко се ангажираше с тези наши сънародници. Благодаря ви, че ни гледахте. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Знаете, днес е сряда и следва Паралакс.